Здравейте, приятели! Аз съм Мими и това е моето първо видео. Днес ще ви покажа къщата ми в Майнкрафт и въобще моя свят. Ето това съм аз. Това ми е човечето. И отивам в моят свят. Ето това е моята къща. Тя изглежда малко като замък. Ето сега ще ви покажа с подробности. Ето тук има стъклена оградка, за да може никой да влиза. И от тук се влиза в къщата. Тук имам нещо като малко басейнче. Имам спалня и шкафче. Сега ще ви покажа и другия етаж, съм да го намеря. Тук на другия етаж имам масичка с диванче, бюро с стол и библиотека. И сега ще ви покажа и последния етаж. Къде? Той всъщност е тераската ми. Много близо до моята къща съм направила къща за гости, защото като отивам в Хармали, аз играя с братовчетка си Майнкрафт и тя обикновено е в моя свят или аз в нейния. Тук е почти също като моята къща обзаведено, само че е много по-малко. И сега ще ви покажа. Аз съм построила много неща на Майнкрафт и ще ви покажа на моята беседка и градинката. Тук пише парк ароматни цветчета, а тук пише беседка на парк ароматни цветя. Ето, тук може да се сяда и има масичка. Сега ще ви покажа моето магазинче, или по-скоро сладкарница. Тук пише магазин, работно време от 10 до 10 часа, почивни дни, събота и неделя. Така. Ето тук има... От тук се влиза при касата и тук се плаща. А тук е витрината с торчите и има отделни рафчета. И сега една от най-големите неща, Макдоналдса. Но аз го направих по-необикновен, защото направих мочи и оста, все едно е пиле. Така, тук пише работно време от 9 до 8 часа, почивни дни, събота и неделя. Чакайте. Ето така изглежда. Той да е много светъл. Тук има печки, където се пекат торти. И масички, където сядат хората. Също Макдоналдса си има стая за служители. Тя е ето тук. Тук пише стая за служители. От тук се влиза. Няма да затварям. Тук си има легло и масичка с диванче за почивка. Сега ще ви покажа другото нещо, което е доста голямо, а това е болницата. Ето, тук пише болница на град Малинка. От тук се влиза. И тук има най-различни кабинети на заболекар Петкова, кабинет на доктор Добрева и това е кабинет за почивки. Тук има легло,
масичка и диванче, също една голяма снимка. По-скоро картина. Сега ще ви покажа само един кабинет. Ето.